където е дадено с обърната трапец, се пада това направление, това, където се свързва. Точно тук е входът. Трябва да е тук. От тук трябва да се прекопае и да се види колоните са отдолу, дето са на макета, нали ги видяхте на мадамата там? Да. Орнаментите. Дето показваше с... Къде е тази мадама? Аз не съм видяла. Те дигнаха, аз се само снимах. Тук постоянно, то е направено от бесите да не копаеш, да не градиш нещо, кашла, машла и така нататък, да го заебеш и въобще и да не го косиш, за да остане следата, белега. След това това е от тук. От тук и пак се фрива в онова. И се тръгва надолу. Това е къде е показано на самата такова. Горе. На самата поляна, на скалата е издялана една плоча, толкова колкото са ръцете. И тук има една селка, която се сочи, че точно тук е входа. А от другата страна пак има такава излъскана, колкото това. Като кажеш пръста е така, тази дупчица. Иначе така не мога да видиш, но с пръста като прекараш усещаш. Тя пък фиксира къде е входа за това по-долу на 200 метра, къде е входа за това, за централното съдилище. Дупчицата показах и долу под скалата, дето с змията, като минеш, там има тя наклонена, чиста площадка, в средата на 24 метра и половина от скалата, дето слиза змията, е входът. Всичко е фиксирано горе на... А как мисли 24 метра и половина? Защото има седмица горе. Горе на... тук къде са, има числото 7, голямо. И има и 3 малки. И като идеш долу на скалата, където е поставена, като измери змията е дадена, тя скалата е така, наклонена. Да. И е като къща, голяма. И сега от тук е конструирана змията, така върви и слиза тук навива. И се знае, че като слиза, змията върви и влиза в дупка. Да. И като измери с конец съм мерил змията, тя 3 метра и половина, като го множиш по 7, от тук като мериш 24 метра и половина, точно... Леле, как пък се... Аз това го изчислих и заведах едно куче, 3 пъти ми направи също едно. Точно там, къде е входа, дето е фиксиране тук с това, по-долу, под големите скали, ние ще ви ги покажа. Като отиде на място и като взе скубе с устата и като взе рие с краката и се върти така. 3 пъти го прави. В различно време 3 пъти съм го водил, 3 пъти го прави на същото място. Там къде Стойчо ходихме? Да. Да. Само, че дето беше това входа за пещерата, по-отгорци. Нали голямата скала с змията видя? Да. От змията надолу 24 метра, ама като фанеш, значи змията е тук така, като дойдеш и като погледнеш, трябва права посока на 24 метра и половина, точно там е входа. Нали ви го показвам?